Сигурен съм, че всеки от нас е участвал в този спор. Ще паднат ли панелките, струва ли си да се купува в тях и какво по дяволите е бъдещето им? Не ще оставим емоциите и градските легенди на страна и ще погледнем само фактите, числата и какво казват експертите. И така основният въпрос, който вълнува милиони българи е дали тези, които живеят в панелни сгради, седят върху тиктакаща бомба с закъснител или всъщност притежават актив с скрит потенциал, който пазарът изглежда вече започва да разпознава. Ето и нашия план. Първо ще се потопим в големия панелен дебат. След това ще разбием на пух и прах мита за срока на годност, ще разгледаме един много интересен парадокс при цените, ще анализираме така наречената зелена надпревара и накрая ще се опитаме да отговорим има ли бъдеще в една такава инвестиция. Добре, нека започнем от начало. За да разберем дебата, трябва да знаем, че панелните сгради не са просто жилища. Те са едно доста сложно, инженерно и, да, социално наследство, родено от нуждата за бърза урбанизация през миналия век. Първоначалната им цел, разбира се, е била да осигурят бързо и евтино жилище за много хора. Но има и един ключов елемент, който често пропускаме – сеизмичната устойчивост. Тяхната кутийна структура, в която на практика всеки панел е носещ, ги прави изключително здрави при земетресения. Всъщност много по-здрави от голяма част от по-старото тухлено строителство. И тук стигаме до най-големия страх. Митът, който витае в обществото и плаши поколения наред. Числото 50. Навсякъде се говори за тези 50 години живот. Чували сме го стотици пъти. Но какво всъщност означава това число? Край на играта ли е? Ето я и истината казана направо. Според инженерните експерти, тези 50 години не са срок на годност. Това е просто периодът, след който е трябвало да се направи първата задължителна техническа инспекция. Най-вече на заварачните връзки между панелите. Тоест, не е смъртна присъда, а по-скоро напомняне за профилактика. Нещо като технически преглед на кола. А тези числа тук показват реалността най-добре. Вижте, самите стоманобетонни панели имат потенциален живот над 100 години. Дори тези критични заварвачни връзки, след една ревизия и поддръжка, могат да изкарат още поне 40. С две думи, сградата като цяло, при правилна грижа, има живот, който далеч надхвърля един човешки. Добре, след като развенчахме мита за сигурността, нека видим един пазарен феномен, който на пръв поглед изглежда напълно нелогичен, но всъщност има желязна логика зад него. Ето един съвсем конкретен пример от София, който показва парадокса в действие. В квартал като Люлин, панелен апартамент на вторичния пазар се продава на по-висока цена на квадратен метър от апартамент ново строителство в същия район. Да, правилно виждате. И това съвсем не е изолиран случай. Както виждаме от данните, същата тенденция се наблюдава и в Дружба, и в Овча купел, където панелите са по-скъпи. В Младост цените са почти изравнени. Пазарът ни казва нещо съвсем ясно. Старите панели в райони с добра инфраструктура са изключително ценен актив. Причината е доста проста и практична. При панела купуваш реална, чиста площ. 80 квадрата са си 80 квадрата. При новото строителство голяма част от тази площ често отива за общи части. Като добавим и напълно изградената инфраструктура наоколо – училища, детски градини, метростанции и възможността да се нанесеш веднага, картинката се изяснява. Добре, стигаме и до последния голям аргумент срещу панелите. Това, че са енергийни вампири. И че новите, зелени, супер ефективни сгради ще ги направят напълно неатрактивни и остарели. Логично, нали? Да, ама не. Защото тук на сцената излиза държавата. И то не с празни приказки, а с една огромна сума. 2,5 милиарда лева. Точно така. Това е бюджета на новата национална програма за енергийна ефективност, която цели точно това – да модернизира стария сграден фонд. Това не е просто някакъв проект, а мащабна държавна политика, която ще промени облика на цели квартали. И ето какъв е ефекта. Първо, програмата е напълно безплатна за собствениците. Второ, след саниране, сградата постига енергиен клас Б. Това на практика я изравнява по разходи за енергия с много от новите сгради. И трето, което е ключово, това директно неутрализира енергийното предимство на новото строителство и, разбира се, веднага вдига пазарната стойност на стария имот. И така, като съберем всички части от пъзела, какво означава това за всеки, който днес обмисля покупка на имот? Може би най-добрият отговор идва от тези, които рискуват най-много – банките. Нека видим как те оценяват риска.
За несаниран панел финансирането е по-трудно, лихвите са по-високи, а срокът е по-кратък. Но вижте какво се случва с санирания панел. Условията се доближават драстично до тези за ново строителство. Това е ясен вод на доверие. Финансовите институции виждат бъдеще и сигурност в обновените стари сгради. И тук е може би най-важният извод от целия ни анализ. Бъдещето на тези сгради не е предначертано от инженерите преди 60 години. То е в ръцете на хората, които живеят в тях днес. И така, финалният въпрос вече не е технически, а е по-скоро социален. След като знаем, че поддръжката, а не проектът е ключът към дълъг живот и висока стойност, остава въпросът: готови ли сме, като собственици, като съседи и като общество, да поемем тази отговорност? Готови ли сме да инвестираме в общия си дом и в общото си бъдеще?